50 изпълнение. Сега обаче световните шампионки от последното световно първенство в Рио де Жанейро, японките. 3 от момичетата тук са същите и 2 нови състезателки има в този ансамбъл. Вчера също не можаха да представят 5-те топки по най-добрия начин. Жанина Иванова, старши треньора на нашия ансамбъл девойки. Ти вчера сподели, че е правила и тази година съчетанията. Да видим смесеното. Да спаси вокалката. Това е с изхвърляне с друга вокалка от тази, която са свикнали да играят. И въпреки видимата грешка, много добро съчетание. До грешката всичко вървеше наистина